Гледате това предаване благодарение на Audi. Официален спонсор на Българската федерация по ски. Аз специално карах Audi S4. Нова технология, много така върхова технология бих казал. Много приятна кола за каране. Все пак е с 333 конски сили. Има възможност да се изключват степените на блокировка и на стабилизиращите системи. За мен специално като рали пилот това беше доста удачно и за мен е приятно така да се кара. Но за нормалното шофиране, когато са включени всички системи, колата е страшно безопасна и много добре стои на снега. Може ли да правим сравнение с автомобилите от този клас на другите марки? Ами не бих казал. Audi има политика така, в спортно насочените автомобили. Имат голям опит. Знаете, че те са откриватели на Quattro-то. Мисля, че е доста по-напред от всички други. Мерси.